Здравейте и добре дошли във Влогмас ден 2! Ами така е, от много чудене, нищо друго не можах да измисля. Сега, да започна с малко предистория от вчера. Вчера, когато снимах видеото с покупките за Коледа, ви казах, че днес в днешния влог ще украсяваме заедно елхата, но малко плановете се промениха, тъй като за да бях украсила днес елхата и да бях украсила въобще къщата Коледно, трябваше това нещо да започне от вчера, обаче не се организирахме достатъчно бързо. Не, че не можех да го направя и днес, но трябваше да го направя сама, а пък на мен идеята ми е, искам да украся с Фарис, защото това може би ще му е първата истински осъзната Коледа. Той е на 3,5, вече разбира абсолютно всичко. Миналата година не че не осъзнаваше, не че не разбираше, но със сигурност тази година е доста, доста по-вълнуваща Коледа за цялото ни семейство. Така че затова отлагам украста на елхата или за утре, или за в други ден. Още не съм решила, вече съм изкарала, вече елхата е в хола. И до вечера Фарис, когато го взема от детска градина, тогава ще започнем да украсяваме елхата. Ако успеем да украсим, утре ще гледате украса на Коледна елха, ако не, ще бъде в други ден. Тъп, днес от голямо чудене какво да бъде следващото видео, защото аз съм си направила някакъв план, имам някаква идея, но днешния ден малко ми се провалиха нещата и затова не знам какво да снимам. Отидох в ДМ и реших да взема един коледен календар. Нямаше много голям избор, мисля, че имаше коледен календар на Golden Rose, на Bell, на ДМ, на тяхната марка Мъжкия и мисля, че още един, не знам, не съм сигурна, но на мен много ми привлече вниманието. Ето този календар на Бел, който като цяло марката, не знам защо почти никъде не я срещам в YouTube и въобще не съм гледала много видеа за нея. Аз не съм кой знае колко запозната с самата марка, другерийна марка, има хубави качествени неща. Взимала съм преди време на майка ми, тъй като тя е с лещи и съм взимала такъв тип спирали хипоалергени, мисля, че и фондиотен такъв съм взимала, но пак ще ви излъжа. Затова сега ми е много интересно да отворим този календар, но преди това, вчера ви казах, че съм болна и ето тук кожата около носа от изхабяване на 5000 пакета салфетки. Много-много ми се е изсушила. Тук ми излезе една пъпчица. Това от маската, която нося. Като цяло кожата на лицето ми е много дехидратирана. И затова реших от ДМ да си взема една маска, да си я направя. И тъкмо докато снима видеото, ще е време да я махна. И исках да си взема, не знам дали си спомняте, преди време имаше едни такива маски, които са с най-различни животинки. Но единствената такава маска, която намерих, е ето с това зайче. И не знам, чуда се, дали си сложа това зайче или си взех на Евелин една ето такава розова маска. Може би кутията, тъй като е розова, аз съм облечена в розово, ще сложа розовата маска за лице. Сега да видим, не съм пробвала, не съм тествала такъв тип маски. Аз като цяло не съм много-много фен на маските, честно казано, така че ще видим. Тук съм си взела едно огледало. И съм си взела една четка, която принципно е за фондиотен. Тя ми е чисто нова, не съм я ползвала никога. Аз принцип такива четки за фондиотен не използвам, така че ще използвам нея да се намацотим, да видим какво ще стане. Сложихме маската за лице и сега е време да започнем с отварянето на кутийките. Календарът е с 24 прозорчета, така че е супер. Цената му беше 79 лева, 80 лева му беше цената в ДМ. Не съм гледала отзад нещата, не че толкова ми е важно да се изненадам, но реших да не ги поглеждам. Честно казано, заради две неща взех този календар. Първо заради цвета, много ми хареса, розов, момичешки, разбира се. Второ, взех точно заради това, защото знам, че майка ми е ползвала тази козметика, беше останала много доволна от нея и затова реших и аз да взема този календар, а пък и никъде, честно казвам, в YouTube
не съм го виждал някой да го показва, така че надявам се да е така и надявам се да ви е интересно. Видях тук още веднага в началото първата кутийка. Ето така изглеждат кутийките с тези красиви снежинки. Много, много хубава кутия. Наистина на мен много ми хареса. И в първата кутийка се крие... Добре. Даже мисля да продължа така. Можех да си сложа... Ето. Сега, ако си бях сложила тази маска с заека, можех да си сложа тази лента. Ще стане много яко. Нищо. Добре. В първата кутия намираме лента за коса, когато решите да си правите маска за коса, да си сложите тази лента и да си направите една хубава маска за коса. Някои от следващите видеа, може би ще направя видео с тази и с тази. Много ще е готино. Добре. За сега започваме много, много добре. Кутийка номер 2. Ето я. Тук е кутийка номер 2. В кутийка номер 2 откриваме този серум за лице, който е за хидратация на лицето. Поне това аз успях да разбера за него. Много се чудех дали не е за устните, като ето с такъв апликатор, но доколкото прочетох, е за лице. Просто е в по-малка разфасовка. Затова е с такова апликатор, че иначе голямата стандартната разфасовка е с пипета отгоре. Малко се измъчих, докато го намерих този серум, но нищо. Успях да го открия. Интересно нещо, интересен продукт. Ще го тестваме. Кутийка номер 3. Много бързо ги откривам. Чак се очудвам от себе си. Кутийка номер 3. Откриваме. Какво е това? Балсам за устни. Откриваме балсам за устни. Ето така в този розов цвят. Абсолютно нищо не мирише, но пак казвам, доколкото знам, самата марка Бел е много настроена точно към хипоалергенни кожи, така че затова и няма никакъв аромат. Само се надяваме да хидратира добре устните и всичко ще е наред. Кутийка номер 4. Няма да ви го дигам вече календара, защото ще почнат да изпадат кутийките. Така че вие го знаете вече как изглежда. Кутийка номер 4 е лак за нокти в мини разфасовка в този коледен зелен цвят. Ако сами си правите маникюра вкъщи, би ви бил доста полезен, защото сега покрай празниците този цвят е доста актуален. Кутийка номер 5 е връхчето на елхичката. И да видим какво се крие в тази кутийка. В кутийка номер 5 се крие спирала за очи. Ето с такава четка. Мисля, че отново е мини версия, но пък е... Мисля, че отново е мини версия, но пък е достатъчно голям продукт, че да ви стигне да го тествате и да прецените дали искате да си вземете след това тази спирала. Тази спирала отново ще отиде при майка ми, доколкото виждам всичките продукти до момента на всички пише, че са веган. Ще отиде отново при майка ми да я тества. Тя е с много късички и прави мигли, така че ще видим какви чудеса ще свърши с нейните мигли тази спирала. Кутийка номер 6 се крие нещо бебешко. Да, това е база за фондютен. Много малка разфасовчица от 10 мл, 10 грама по-скоро. Така че може би ще ми стигне за един или два пъти да я тествам. И ако ми хареса да си взема пълната разфасовка, маничка е малко, може и малко по-голяма да я сложат, но нищо, ще я тестваме, може пък много-много да ни изненада и може пък да ни стигне за повече от 2-3 пъти. Ще видим. Кутийка номер 7. Да видим сега и в нея какво има. В кутийка номер 7 има очна линия в кафяв цвят с... Ня да видим. О, много хубава. Много тъмно кафяво. Отново мисля, че е малка разфасовка, но пък за очна линия би ви стигнало за много дълго време. Сега ще видим като засъхне на ръката дали лесно ще се изтрие. Но със сигурност ще тествам, защото сега съм си сложила кафяви мигли и кафява очна линия ще ми свърши страхотна работа. Кутийка номер 8.
има молив за... молив за... молив за очи. Да, молив за очи отново в кафяв цвят. Ето така и него ще ви го сложна точно до... едно малко кратко паузиране имаше на видеото, но няма значение, продължаваме. Да, така ви е тази пауза, не сте видяли така или иначе. Сега последно отворих кутия номер 8 и в нея какво имаше, вече забравих. Аха, молива за очи. Да. Така, кутия номер 9 е малко вече по-голяма. Миксирани, малки, големи, малки, големи. Какво е това? Не знам какво е това. Не знам. Не знам. Ето това. Ако някой от вас знае какво е, може да напиша долу в коментарите. Пълно е с някакво гелче. Прилича принцип на тези маските, които са, ако се сеща, за охлаждане, но... не знам какво е. Ако някой от вас знае, нека напише долу в коментарите. Това беше в кутийка номер 9. Сега кутийка номер 10. Да видим какво се крие тук. Това... а, това е гелче за вежди. Бих го пробвала. Аз съм с перманентен грим по принцип. Но... о, да, я. Я да видим. Харесва ми. Може би ще си го ползвам. Моят цвят е. Той е в цвят... в цвят... не знам, не пише, но според мен това е пълноразмерният продукт на... пълноразмерната опаковка на продукта. Маската вече доста почна да ми засъхва и най-вероятно трябва да я махам, но ще изчака до края на видеото. Кутийка номер 10. Кутийка номер 11. Има... а, коректор. Течен коректор. Да, нищо на нищо не мирише. На мен може и да не ми е светъл, ще го пробвам. Но не, много ще ми е светъл. Не знам, светличък ми се струва, но нищо не пречи да го пробвам и да видим как ще ми бъде. Кутийка номер 11. Кутийка номер 12. Отново голяма кутийка. Сега ще... оф, чакайте да нацапам. Какво е това? Кутийка номер 12. Аха, това знаете ли какво е? Това е за такава гъбичка, може да има някъде гъбка. За гъбка за фондютен, кутийка. Да си я съхранявате при път. Браво, супер, аз имам такава на Rio Technics. Мисля, че съм ви я показала в едно друго видео. Тази само, че е гумена, докато моята е пластмасова. Така че, супер, много хубаво. Кутийка номер 13 има... кутийка номер 13 има руш. Много интересен... да, пак на нищо не мислиш. Много интересен цвят, бледичък цвят. Той е в 01... така че, може би, ще ми е подходящ, но отново ще тествам. Кутийка номер 14. В нея се крие олио за кожички. Преки, че ходя на маникюр, това за мен също ще е полезно, защото доста често имам загрубели кожички. Я да си нацапваме малко пръстите. Така че, това ще си остане за мен. Кутийка номер 15. Той е нея и в нея има отново спирала за обем, само че в кафяв цвят. Така изглежда четчицата. Мисля, че особено сега някакси през зимния период, когато нямаме тен, е много по-добрия вариант да използваме кафява очна линия, кафява спирала и малко по-натурални продукти за лицето. Докато лятото, когато имаме тен и черни, аз и затова сега реших да си сложа кафяви мигли.
Кутийка номер 16 е голяма кутийка. Аха, голяма кутийка, в която има скрънчи. И дойде и първото разочарование. Много скапано скрънчи. Той на опаковка се опише Made in China. Не, че винаги това, че от Китай трябва да е лошо, но доста некачествено скрънчи. Нищо, явно трябва да сложите нещо за пълнеш. Кутийка номер 17 има бронзър. Да. Същата кутийка, която беше и пудрата, ружа, но това е бронзър и той е в номер 01. Кутийка номер 18 се крие. Аха, браво, супер. Се крие такава гъба конджак. Мисля, че така се казва. Не знам колко ще ви така през плитчето. Никога не съм тествала такава гъба. От доста време искам да пробвам такъв тип гъба. Има някакъв конец вътре. Не знам защо е. Много давно искам да ползвам такава гъба, така че ето, сега ще е този момент. Тика номер 19 има молив за устни. В номер 02. Я да видим. О, много красив цвят. Да, супер. Много, много, много хубав цвят. Не знам изобщо какво виждате в тези слочове. Мога да ви кажа, че на мен ми стръпнаха краката, защото съм си седнала на тях, но нищо. Остана много малко. Кутийка номер 20. Има червил. Нормално, щом в едно ще има молив, другото ще има червило. Обаче доста им се разминават цветовете. Това червило е кремообразно червило и би трябвало да хидратира устните и е в много красив кафяв цвят, но вече не знам къде да направя сводж. Ето тук ще направя. Ще се опитам да ви го покажа. Така. Ще го тествам. Ще го пробвам. Аз обичам такива червила, знаете вече. Всичко, което е нюд, е за мен. Кутийка номер 21. Оф, почти привършихме. Добре. Кутийка номер 21 има компактна пудра, която отново е с цвят. 01 е нейния номер. Леко жълтеникава ми се струва, но ще я тестваме и ще видим. Ето така изглежда и тя. И наистина почна календара да поприключва. 21, сега търсиме кутийка 22. Лак за ногти. Червен. Ми супер, до момента, въпреки че да, 22-та кутийка, много добре, браво. Червен лак за ногти. Сигурно покрай празниците, поне един път ще се лакираме с лак за ногти. Червено. Кутийка номер 23. Още една пудра, само че в 02 като цвят. Така да я видите. Добре. Но всичко е в мини разфасовки, но мен това изобщо не ме притеснява. Кутийка номер 24. Голяма. Нищо не се чува. Много интересно. Какво е това? О, супер! Много яко. Това е, предполагам, за почистване на четки. Я така изглежда от тази страна, да си почистите четката, а от другата страна има ето такава гъбка, която не знам каква е идеята и отново е грапава от вътрешната страна. Само гъбката не знам каква е идеята, но може би и тя да почиства нещо четките. Ще си оставя вътре. И това беше последното нещо в този календар. Сега като за финал, какво да кажа? Може би единственото нещо, което ме разочарова от тази кутия, беше скрънчето за коса. Просто не ми хареса материята, от която е направена. Материалът е много ефтин и гаден.
Но пък всичко останало в кутията смятам, че е топ попадение. Имаме и молив за очи, молив за устни, червило, всички прахообразни продукти, които може да ги сложите на лицето като пудра. Единствено хайлайтер нямаме, но имаме пудра, имаме бронзиращ продукт, имаме и руж. Два вида даже пудра имаме. Зависи ако сте с по-светла и по-тъмна кожа. Имаме спирали за очи в два цвята, един в черен, един в кафяв, очна линия в кафяво, база за сенки, лакове за нокти имаме само два, един червен и зелен, идеално за Коледа. И така, смятам, че кутията си заслужава абсолютно парите. Не знам дали ще успея да намеря всички продукти в интернет на редовна цена и да сметна колко биха ни стрували по-отделно. Но от декоративна козметика имаме абсолютно всичко, което ни е необходимо да си направим един хубав грим ежедневен. Да, нямаме сенки за очи, но не мисля, че въобще и Бел предлагат сенки за очи. Хипоалергенна е серията, както казах. Така че ако сте с чувствителни очи, чувствителна кожа, може да изпробвате и да тествате. И смятам това да бъде от днешното видео. Сега ще се опитам да нареда отново календара по начина, по който го купих, защото забравих да си направя снимка за тъмнела. И ще приключвам, сядам да обработвам видеото. Вие ще го видите 1 час по-късно, а пък утре се надявам вече да може да украсим елхата и да ви покажа коледната вече декорация вкъщи. Благодаря ви, че останахте до края на това видео и ще се видим утре. Чао!